има ли риск или няма? Това е основният въпрос, на който трябва да бъде даден отговор, когато става дума за добив на шистов газ у нас, коментира независимият кандидат за президент Меглена Кунева. Нейната лична позиция по широко дискутирания въпрос е не на риска. Кунева подчерта, че към момента не може да излезе с конкретна позиция по проекта за добив на шистов газ в Североизточна България. Причината е, че не е предложена конкретна инвестиция, нито пък има яснота за технологията, по която може да се добива шистов газ. Според кандидатът за президент, в случая най-вече става въпрос за технология. Претендентката за Дондуков 2 демонстрира и технически познания. По нейните думи става въпрос за обвивка, която ако се пропука, ще изтече газ, който пък ще замърси почвата. Меглена Кунева обобщи, че това, което трябва да разберем е има ли риск за хората и околната среда. Тя даде пример, че в Полша има добив на шистов газ и няма рискове. Във Франция обаче нещата стоят точно обратното. Добивът е забранен.